Здравейте, хора! Отдавна не съм правил клипове. И те първо започваме пак. Не, че има оправдание защо не съм ги правил, но реално не съм ви взял и пари, нали? Точно това е хубавото нещо, когато имаш свободата да правиш каквото искаш, дори да не е в период на една седмица. Верно, че не съм очаквал, че ще имам толкова много гледаемост. Дори след като половин година ме няма постоянно. И същевременно много от вас опитаха да ме откажат от хазарта и други глупости, за което наистина съм благодарен, но реално аз съм спрял. Както и да го погледнем, аз няма как и да се върна. Не, че има наистина истинска причина, но не, по-точно си има причина. Тя се нарича на пари. Какво означава това? Еми, аз вече нямам. Или по-точно аз нямам от една година насам. Поради причината, че когато задължнях за 2022 година, аз същевременно останах, как да кажа, работник на всички или по-точно роб на всички. Така. Не мога да усета нуждата от пари, не мога да усета и липсата от пари. Поради причината, че не са ми нужни. Те ми докараха само болка. Да, нужно ми е да си плащам сметките и това го правя. Работя, няма проблем. Но същевременно аз нямам за мен си нищо, защото всичко дадох на хазарт. Кой е виновника? Е, аз съм си виновника. Бях вярвал, че има честна игра. Повярвах си, да. Но реално то няма честна игра. Няма 50-50. Няма и 10% win rate. Всичко е в тяхен win rate. Тоест, тяхна печалба. Но това, което иска да кажа. Не. Ако се 24-та година като мен е все още в моя канал, много ви благодаря за което стоите, за което ми давате някаква вид мотивация, за да продължа напред. Но реално и това не е точно така. Аз тези клипове ги качвах заради чувствата, които имах вътре в себе си. Мотивация, да, имах си, но тази мотивация се крепеше върху мен самия. Върху собствените ми, как да го кажа, недостатъци или собствените ми падения, които исках да ги изтрия. Не, да, в началото може да съм искал пари, за което много се съжалявам, извинявам се, но това беше преди 2-3 години. Тези клипове даже смятам да ги изтрия, защото реално как да го кажа, понасят агресия спрямо от други хора към мене заради това, че някога съм искал някой да ми помогне. Да, извинявам се за което. Не е нужно някой да ми помага. Трябва сам да си помогна, знам го. Ако трябва, ще работя нон-стоп. И това правя. Но падението ми е, че парите не ги искам много никак. Ама абсолютно никак не ги скърам, защото аз имам да дължа все още колко стоки хиляди почти. Вече съм платил към 16 хиляди, значи 98 ми остават. И това всичкото в рамките на една година ги бях загубил. Но сега ги сплащам като загуби на други хора в банки, които съм взимал пари. Все още не мога да се възстановя. Но кой може? Ако смятате да играете през 24-та година на казино, по-добре не дейте. Изкуственият интелект е толкова добре развит, че
Вече не му прави даже интерес да ви взима парите до така степен, че пресмятането е прекалено лесно за него. Той все пак не няма чувства за вина, той има само чувства за победа. Как се казва, който държи другата страна, е много добре я държи, защото той винаги е победителят, а ние винаги сме губещите. Никога, пак го казвам за всички, които сега искат да играят хазарти или също време са загубили един път или два пъти. Аз съм губил сигурно над 4000-5000 пъти. Не си не спомням вече колко е крайния резултат, но имам предвид, че никога не съм печелил. Реално. Никога. От първия ми път до последния ми път са все загуби. Колкото игри да ги сменям, както и да ги сменям, дори на рулетивки съм пробвал, все са били загуби. И да, друго си е, когато не играе човек. Не вярва в глупости. Да, верно, че положението ми стана много по-лошо и сигурно ми трябва 10 години, когато се възстановя. Побеля ми косата. Вие сигурно забелязвате, нали? Тук. Даже сега, как да го кажа, нямам тази мотивация да се обръсна, да се видя в лицето, т.е. в огледалото като нов човек, защото реално не си заслужава. Не само, че не си заслужава. Няма за кой да го направя. Аз все още убягвам хората. Но и те мен ме убягват също. Така че не е точно само от една страна. Реално развитието покри хазарт го няма никакво. А повечените болки си остават едни и същи. Така, да си го признаеме, че знаеме как, кои хора и как, защо печелят. Това са много вкарващите. Или тези, които са, си имат Twitch канали, или пък са в YouTube, стримери, както искате го кажете. Те по принцип не им пречи нищо, за да рекламират хазарта. Да, печелят достатъчно добри пари от там. Второ, те печелят от, знаете, донейт, от подаръци, от коментари. Да, и от коментари се печели пари. От всичко вече. Разликата е, че не всички го правихме с тази цел. Някои го правихме с цел да помогнем на други. Най-тъпото е, когато зависи нечий живот от това. И ние вкараме сумати пари и също време на този живот го загубиме и загубиме също така и парите, които някога сме искали да ги направим, за да спасиме някой. Тоест, положението става много по-лошо, когато се пробваш да изкараш пари. Не сме зависими към хазарта. Даже аз не съм зависим към хазарта, защото до ден днешен мога без хазарт. Да, как да го обясня, защо? Сигурно защото е скучен. Да, скучен е, защото реално нищо не правим по-различно се. Цък. Няма и комбинации, няма тръпка, няма нищо, след като това не ти е презе на презе. Ти знаеш вече отговор. Отговорът е, когато наистина рискуваш. А рискът, за да го има, трябва и от другата страна да рискуват. А също време, когато ти рискуваш, това вече е тъпотия. И не е точно риск, а направо подаряване на пари. Или, както се казва, правиме една малка изненада или дарение към самата група, която е.
и подпомагаме за отвличания в други страни спрямо в тези хазарти. Какво ли друго не правят самите те? А ние сме лошите. Защо? Защото реално имаме желание да изкараме кинти. Ама тези кинти никога не ма ги видиме. Днешно време хазарта е толкова добре развит. Не знаем го. В почти всички страни много хора се борят за да го премахнат. И аз бих искал, след като много хора пострадаха, виждаме болките, но никога няма да се преденеме. Благодаря наистина за коментарите, които получихме. По-точно получих за това, че има лечителни центрове, такива глупости, но реално тези лечителни центрове се изплащат, или как да го кажем, те получават средства от хазартните групи, за да може един вид тези, които са си загубили парите, нали така, и са се задълбочили, или са влезнали много надълбоко, ай така да го кажем, да не се връщат, да не си ги искат, да не мислят за тях. Не им пука реално дали се си оправят с живота, но ако някой си търси парите, той накрая се стигне до нещо по-жестоко. Дали то са бъде самоубийство или самата революция към тях самите. Тоест, дали се събере отбор или се откаже. Но ако събере повече хора, които да искат да разрушат хазарта, това се бъде за тях проблем. Затова те самите създават групи, които да ви откажат. Нещо като да ви кажат, че вие сте привързани, сърбени към хазарта. Не. Не сте зарибени към тях. Зарибени сте към парите. Както и аз. Миризмата на пари никаква не няма. Но реално цената е на средствата, които използваме за да си купуваме всичко, винаги ще има, независимо под каква валута. Попадал съм на сумати измамници. На сумати лъжи от различни хора. Но това е вълто им право на тия хора, защото лесно могат да лъжат други хора, като нас. Ама, реално погледното хазарта го прави с хиляди години. Тоест, независимо под кой е влияние, всеки човек, който се, как се каже, си хареса начина за бързите пари, го довежда до смърт и провал. Хазарта може да е под различни форми, може да е с търговия, може да е с продажби на имоти, може да е с всичко. Какво с имотите според вас не са ли хазарт? Цената им винаги може да бъде различна. Може да е в загуба във вашата... Тоест може да е във ваша полза, може да не е във ваша полза. Може да го загубите. Като го купите, примерно, може да има земетресение, може да има торнадо, може да има война. Няма никакво значение. Цената му изкуствено се дига и изкуствено пада. Защото пак някой друг го решава. Но истината е, че едно нещо няма цена. И това е нашата душа, нали така? Но тази душа реално и тя си има някакъв вид нужда. Тя изиграва ролята на поддръжката на тялото, нали така? Дали се бъде то мозъчната част, дали то се бъде сърцето, което се движва всичките органи също. Възможно е и това да е. Но пак, всичко е една изкапана измама. Много хора пострадаха. А не говоря само за себе си. Може да видите в YouTube колкото искате клипове. Евата права на хората, които наистина се борят за тях. За борбата срещу хазарта. До такава степен, че да направят колкото се може повече хора, никога да не стъпат там. Но тези, които са стъпили, те си се страдат. Независимо дали се откажат. Защото ние вече сме се задълбочили много навътре.
Парите, които сме взели, не са наши. Не, че и държавата, които ги има, са нейни. Или пък, как да го кажем, други държави. Няма никакво значение. Всичките използваме с чужди пари. Равно погледнато, дори работата, която работим, не е тази желаната работа. Или не е работата на мечтите ни. Защото реално единственото, за което сме мислили, е как да си върнем парите. И никога не сме мислили какво точно ни се иска да работим. Значи имаме и това право на избор. След като в общи линии знаем, че повечето работни места се снимат или с много-много труд, или с много-много връзки. Не, че на обувки ми нямам връзки, да. Ама, даже и тук имам връзки, ето. Оп. Да. Ние сме незарибени, пак окам, към хазарта. Ние сме зарибени към толкова много други неща. Ето, например, към кафето. То е толкова хубаво. Чудесно е, човек. Чудесно е. То ни повдига мотивацията. Чувстваме се като наркомани, когато го пиеме, защото ни дава сили до такава степен, че мога да работим нон-стоп. Има хора, които вече кафето не им се отразява така силно, като при мене. Но, примерно, аз го пия много рядко. Но пак, не мога без него. Дори да е един път в деня, пак си е вид желание и зарибяване към него. Не знам какво да ви кажа, хора. 24-та година е. Но промяната е няма никаква. Все още поддържаме измамниците в нашата страна. Сумата и хора не напуснаха. Но това няма разлика, очевидно. Ние си оставаме роби на глупостта. На измамата, която някога се опитваше да влезне по най-лесния начин, и то за, че наистина стана по най-лесния начин, независимо с колко години минаха. Тоест, едно време хазарта беше нелегален, сега си е легален и страдащите са много повече, независимо от къде играят. Имате няколко схеми на проверка, няколко схеми на унищожение спрямо крупиетата. Нямаме печала. Всяка една изминала година за тях е всяка нова болка за нас. Най-лошото е, че те измислят нови тактики, а ние срещу време, докато работим, нямаме времето да измислиме нещо ново, защото реално се опитваме да възвърнем старите неща. Но и да се върнем при тях, то ако не си някакъв математик или някакъв уникален вундеркинд, няма да стане. 90% от хазартните хора трябва да спреме. Или да ги спреме тях. Ако някой иска да ги спре, аз съм с него. Поради причината, че те не са ни нужни. Това, което причиняват на хората, е само да ни лъжат. В страната ни измамници имаме прекалено много. Затова дайте да ги спреме, част по част. Да изметеме и да възстановиме това, което сме имали някога. Това, че някой си мисля, че могат да бутат паметници, да го правят, що ми искат. Но реално това, което са направили другите преди тях, с труда си, да го построят този паметник, е загуба на време и пари. Защото пак хората са страни. Благодаря, че ме гледахте. Сигурно скача още няколко други неща, които са бъдат за други каузи, айде така да го кажем, на клиповете си.
Не, други теми, айде. Извинявам се. Не ми се занимава даже да го режа, защото реално, като знаеме, времето е пари. Ние сме дължни да работим. Не трябва да се отказваме. А преработката на един клип в днешно време може да отнеме време. Но аз като не изкарам пари от тези клипове и не ви искам пари, не очаквам и вие да искате твърде много от мене. Не, че не бих дал да е. Все пак хората или човешката раса наистина е по-ценна от всичко за мен. Но провалих се. Някой може ли да ви спаси? Определено Натали съм аз. Колко ти да се опитвам. Аз съм едно нищо в нищото. Щом се провалих, не искам да ви проваля и вас. Но ако мога с нещо да помогна, винаги ще съм на линия. Независимо от ли ще отговоря след 2-3 месеца, което е много тъпо, ще се опитам да се поправя. Но реално, кой има това време? Все пак имаме задължение да плащаме. 90 хиляди не се иска. Не, 89 хиляди по-точно не се изкарват толкова лесно. Толкова ми остават. Но искам да си върна парите към самите банки. Искам да започна на чисто. Искам да няма глупост, която в общи линии се получава всеки ден. С това, че реално мотивацията е по-малка от самата депресия. Да. До тук бях. Ако сте го харесали клипа, харесайте го. Ако пък искате да се абонирате, абонирайте се. Няма никакви проблеми. И да, скоро скача още. Ще отговоря на вашите коментари тези дни. Или днеска, или утрен. Ще си дам зор. Но, как се казва, не трябва да спираме да вярваме и да се борим. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Методи. Няма да казвам фамилията. Мисля, че ви е много ясно. Приятен ден. Чао, чао.